История на борбата с депресията и паническите атаки на един успешен млад човек и баща. Независимо от това дали сте преминали през подобно изпитание, надявам се да ви е интересно да стигнем до сърцевината на този тип преживявания и най-вече да се преживеем преодоляването. Как се пише първи роман? Полимира Николова споделя пред стажант-репортера Павел Стоев как е написала дебютната си белетристична книга «Сърцето се бунтува». След 21 ще се разходим мислено в фоето на Българското национално радио, за да разгледаме плакатите от колекцията на Международното триенале на сценичния плакат, посветени на музиката. Наш гид ще бъде Албена Спасова от Организационния комитет на триеналето. Тя ще ни покани и на откриването на 11-то триенале на 15 декември. В рубриката ни има ли Мегдан, Гаврил Гаврилов е поканил Камен Бакърджиев от Тополовград, създател на групата във Фейсбук «Сакар, опознай непознатата», по повод предстоящата работилница, посветена на дюлите. В Графити по въздуха звукорежисьор Красимир Зафиров, музиката избира Елеонора Николова, пред микрофона Светлана Дичева. Казвам сега добре дошъл в студиото на Графити по въздуха на Борис Дренков. Той е автор на книгата «Депресията в мен». Премиерата ще бъде на 8 ноември от 19 часа в клуб Опера. Ето сега той ще ни покани, но първо аз да ви кажа какво прочетох в поканата за премиерата, която е във формата на въпроси и отговори, написани от самия Борис Дренков. Та седмия въпрос гласи: ти сега като учител ли се изживяваш? И той отговаря: ох, не, изживявам се като човек, на който най-накрая му просветна, който спи нормално, който няма нужда от огромно количество бира, за да заспи, който може да погледне от 10-ти етаж на сграда зад прозорец, без да се види размазан на бетон отдолу, който знае какво иска за себе си от съществуването си. Браво на вас, господин Дренков! Благодаря ви и благодаря за поканата. Да, аз наистина смятам, че това е голяма победа, лично за мен. Голяма крачка за мен, малка крачка за човечеството, но наистина, въпреки че когато изброявате нещата, от които някога ме е било ужасно страх, леко ми се така свива сърцето. Преживях много и минах през много, но се радвам, че с премиерата на тази книга аз ще отбележа една голяма лична победа за мен. Вижте, вероятно много от хората, които в момента ни слушат, са имали някакъв вид изпитание, което не може точно да се нарече депресия, но някакъв проблем, който много трудно са преодолели. И във всички случаи вашия опит ще бъде полезен за тях. Но за да ни преведете през тези ваши преживявания, нека първо да разберем кой сте вие. Вие сте много млад човек, който знае езици, който учил в чужбина, но от вас да го чуем. Да, благодаря. Толкова млад не съм вече, на 43 години съм. Аз съм филолог по призвание, образование, съдба. Занимавам се с литература от ученическите години. Въобще живея в едно време професионално, което е много векове назад. Завърших наистина в Германия, в Мюнхен, английски и немска филология. Доктор съм на науките по английска литература от университета в Мюнхен. И в един момент Германия така се изчерпа за мен като пространство, в което можех да съществувам добре, и се върнах в България. Тук изпълнявах различни, продължавам да изпълнявам различни длъжности, ръководни в най-разнообразни западни компании. И същевременно от 3 години започнах и да пиша художествена литература, защото преди това имам страшно много публикации на научни теми. И така, но преди всичко да оставим професионалния път на страна, аз съм съпруг и най-вече баща на един 10-годишен шемет, който иска да стане музикант. Чудесно. Но сега разкажете ни за това как се чувствахте в Германия. Имаше ли момент, в който не се побирахте в кожата си? Чувствахте, че това не е вашето място? Да.
Да, определено. За мен винаги престоя ми в Германия беше временен. Аз така се отнасях и към жилищата, в които живеех, работите, които взимах и така нататък. Моя багаж винаги беше така наполовина сгънат и подготвен за връщане в България. Германия е държавата, в която аз, колкото и да я обичам, тя все пак е много важен момент от формирането ми като човек, но там не успях да се почувствам себе си, да намеря това пространство, в което да бъда щастлив като себе си. Усещах огромен натиск винаги да се цензурирам, не само в думи, но и в жестове, в погледи, в изказвания, реакции и така нататък, което за мен в един момент ескалира до невероятно напрежение и аз реших, че трябва да се върна там, където е извора на моята жизнена енергия, именно България, където рядко се цензурирам. Депресията, как се отключи във вас и в кой момент осъзнахте, че страдате от депресия? Ами аз не обичам да си поставям сам диагнози. Лекари поставиха, разбира се, диагнозата депресия. Тя се отключи на два пъти. Първият път беше в Германия, когато се почувствах много напрегнат, безперспективност, така се стелеше пред очите ми. Но вторият път, който беше значително по-драматичен, беше тук в България, 3 месеца след раждането на сина ми. Да, и е много странно, защото някои психиатри биха го квалифицирали това ми състояние като постродилна депресия. Да, въпреки че тази диагноза е запазена за жените, оказва се, че 1 на всеки 5 до 4 бащи страдат също от постнатална депресия. Тя, разбира се, има различни симптоми, различна обусловеност, но при мен този момент с раждането на детето ми така като че ли ме накара да достигна до свръхнапрежение и се отключиха панически атаки, безсъние, депресия, една страшна невроза. В този момент ние нямаше да можем да седиме тук двамата и спокойно да си говорим, защото аз не може да си намеря място за повече от 3-4 минути. И така. Действително това е една много голяма революция в живота на всеки един човек. Появява се един малък човек, който изведнъж става центъра на Вселената и чувството за отговорност вероятно е просто смазващо. Това ли беше нещото, което вие просто не можехте да понесете? Точно така. Точно така. Аз съм отгледан в семейство, в което децата са поставени на абсолютен пиедестал. Те са най-голямото щастие в живота на един човек. Те са смисъла на поколения наред хора. И когато се роди моя син, тази памет, може би, родова, в мен започна да играе изключително важна роля. Аз бях сравнително млад, на 33 бях, когато се роди сина ми. И в един момент аз реших, че аз съм този, който трябва да осигури безумен лукс на детето си, на съпругата си, въобще в къщи. И работех почти денонощно. Също време вкъщи бях абсолютно повече от пълноценен, според мен, баща, изварявах шишета, спях с детето, съответно не спях с детето и така нататък. Просто поех тази ролята на баща прекалено величествено и прекалено опустошително лично за мен. По какъв начин успяхте полека-лека да излезете от тази яма и да се върнете към светлата страна на живота? Да, това е с много години работа над мен самия. То някакси не става по друг начин. Когато човек се загуби себе си и се разпречетоса, унищожи се, той трябва стъпка по стъпка да се възстанови и да намери пътя към собствения си аз. Разбира се, аз бях съпътстван от много хора, които ми помагаха. Съпругата ми, разбира се,
Аз ходя на терапия, която изигра също много важна роля в моето оздравяване. И най-вече литературата, която четях, открих медитацията, спорта, но най-важното беше моето все по-силно ставащо желание да бъда отново пълноценен, с бистър ум, с хубава светла перспектива пред мен. И това беше наистина една мъчителна работа, защото и неблагодарна в много моменти, тъй като дори да имаш един ден просветление, следват 3 седмици, в които отново си на дъното и се чувстваш много зле. Но в един момент с постоянство тялото и психиката започват да слушат духа и започваш да проглеждаш и да виждаш и светлите нюанси в ежедневието и живота и ги оставаш да въздействат върху тебе, което е наистина едно много различен вид раждане от първото ни биологично раждане. И мисля, че това е победата на моя живот, да надмогна демоните в себе си и тъмнината. Които страдат от панически атаки, вие казвате, че също сте страдали от тях. Как е възможно човек да се спаси от подобни преживявания? Да се противопостави на атаката? Обикновено казват дишай, дишай. Да. Дали действително това помага? За мен в моя случай поне ключа беше да не се противопоставям на атаката, т.е. да не се боря с нея, а напротив да я приема. Да си повтарям непрекъснато, че човешкото същество е създадено така, че да устои на огромни перипетии, огромни трудности, както в физически, така и в психически план, че аз вече познавам и знам какво е паническата атака, знам, че това в момента, което се случва с мен е такава и знам, че тя ще отшуми. Рано или късно тя ще си замине. За мен много по-натоварващо беше мисълта да не я допускам въобще, знаейки, че тя наближава, започвайки да се боря с нея. Не, сега няма да позволявам на тази мисъл да ме обземе. Това, напротив, засилваше атаката, правеше много по-дълготрайна, много по-сериозна, до степен, в която аз не можех дори да дишам, да преглъщам, камо ли да преглъщам и такива неща. Така че приемането на паническата атака за мен беше ключово в аспекта да я направя по-лека и по-поносима. И когато въобще приех паническите атаки, депресивните състояния като част от мене, нещата наистина започнаха да изглеждат по-леки и по-светли. В крайна сметка, човешкото преживяване не е само това да сме винаги в баланс, в хармония. Ние сме създадени за това да преживяваме амплитуди от различни явления в себе си и извън нас. Така че ние трябва да прегърнем както положителните неща, които ни се случват, така и негативните, които ни пречат и ни товарят, и да ги заобичаме по някакъв начин. Ако в определен момент усетим, че не сме достатъчно добри, не отговаряме на нашия идеал за добър човек, и това по някакъв начин разруши основна представа за самите нас, как трябва да постъпим? Трябва ли да се обърнем към тези наши лоши страни и да ги прегърнем? Абсолютно. Аз мисля, че ние трябва да се обичаме, ако искаме да сме пълноценни и добри хора. Аз вярвам в това, че всеки е ценен такъв какъвто е. Сам по себе си и той е нужен на цялата вселена, на цялата реалност, в която ние съществуваме, с всичките му положителни и отрицателни черти. Аз мисля, че окачествяването на човек като добър или лош е нещо много субективно и е морално натоварено, което е категория, която идва малко допълнително на първичното преживяване, това да си човек. Затова едни черти у даден човек може да са добри за него, но да не са добри за хората около него. Така че окачествяването на добри и лоши
когато става въпрос за черти на човека, трябва да правим много предпазливо и не трябва да го превръщаме в основа за това да се самоизмъчваме. Има, разбира се, черти на характерите на определени хора, включително и мои, вероятно, които дразнят или притесняват хората около мен. Това са черти, над които аз съзнателно работя, защото нещата излизат извън рамките на това да приемеш нещо като свое, в момента, в който те започват да пречат на околния свят и на околните хора. И така, в крайна сметка най-важното е човек да се обича. Когато човек се обича и се приеме такъв какъвто е, тогава той със сигурност ще върши добри неща и ще бъде и полезен за реалността, в която живее. Кой е най-големият ви недостатък, който най-много ви пречи? Аз съм много несигурен в себе си, не си вярвам. Това е и гласа на моята депресия. Всяка депресия си има наратив. Моята беше, че ще се проваля, че не съм достатъчен, че не правя достатъчно. Не умея да си почивам, макар че в последните години напреднах доста в тази посока. И това е моят голям недостатък. Не мога да се приема такъв какъвто съм или не можех, все по-добре става. И аз този недостатък го изживявам с свръхработене, прекомерна работа, която води до неспане, липса на сън, липса на спокойствие, хармония и така нататък. Приемането всъщност на себе си е първата крачка към успешното приемане на целия свят около теб. И мисля, че вървя в правилната посока в това отношение. Усвоили ли сте това луксозно занимание като губенето на време? Да си губя времето. Това е толкова хубаво. Знаете ли, особено моето поколение страда от тази болест, в която ние винаги трябва да правим нещо полезно. До такава степен, че ние въобще не можем да се наслаждаваме на живота в неговите спокойни фази. Губенето на време е наистина нещо много романтично и красиво. Случва ми се все по-често и това са ни прекрасни моменти, в които се раждат страшно много идеи и това са моментите на страшна креативност, които много ме зареждат. Но, както вие казахте, това е подарък и талант да можеш да си губиш времето в днешно време, който ние все повече трябва да засилваме и така да работим над него. Знаете ли, по отношение на медитацията съм чела доста, не умея да медитирам, трябва да го призная. Обаче виждам, че големи автори, големи учени, големи специалисти, хора на точните науки го правят и много го ценят. Какво бихте казали на онези наши слушатели, които смятат, че това е празна работа? Да, тя е празна работа, в която е събрано всичко. Целият живот. Това е празнотата, която е най-пълна от всичко останало в света. Медитацията не може да се обясни с думи, защото душата не може да се обясни с думи. Медитацията е път към това да в едно спокойствие, в тишина, ти да усетиш душата си, която наистина е много повече от тялото, но същевременно тя не е физически осезаема. Така че медитацията е процес, то не е нещо, на което се ражда, с което се раждаме. Може би пък се раждаме всъщност с него и го губим в последствие в развитието си, но тя е и дар, в който да постигнем един баланс между тялото, нашата смъртна обвивка и нашия безсмъртен дух. Така че това е наистина нещо, което вдъхновява много, защото единствено в медитацията ние можем да усетим пълното величие на нашия дух и на душата, поради което не се изненадвам, че наистина много творци прибягват до нея. Не прибягват, а я превръщат в интегрална част от живота си. Значи вие сте убеден, че нашите души са безсмъртни? Усещам го. То не е въпрос на убеждение, е въпрос на усещане и на чувство. Пак казвам, душата не подлежи на описания, на изследвания и така нататък. Е въпрос на усещане.
и в медитацията, в моментите, в които се срещаш с неща, които събуждат духа, ти усещаш всъщност колко е величествена тя, как е част от всичко, което ни заобикаля. Видимо и най-вече невидимо. Във вашата книга, която определено се занимава по-скоро с сенките и може би по-малко с светлината, или може би не е така? Разбира се, че се занимава повече с сенките. Много правилно сте усетила, защото за мен това беше целта, да покажа какво чувства всъщност един човек, който страда от тези неща. Знаете ли колко беше странно и мъчително, че много специалисти дори не знаят точно какво се усеща при паническа атака. И затова една от мисиите ми с книгата беше именно това, да опиша борбата, страданието, защото, за съжаление, в нашето общество все още има хора, които смятат, че това не е истинско страдание, но то е. И за това аз основната част на книгата посветих на това да опиша откъде тръгнах, и в последната част, малко по-малко от половината, се посветих на възраждането, на изтласкването от това страдание, приемането му като част от пътя и прегръщането на светлината в края на книгата, като един нов човек с нов поглед въобще към живот. Но за мен, въпреки това, може да е обемно по-малка, но втората част на книгата и особено финала са по-важните, защото аз и посланието, което искам да направя с тази книга, е, че нищо не е вечно, що се отнася до страданието. Винаги има изход и човек, когато се изпълни с обич към себе си, към всичко, което е във всичките аспекти, той ще прогледне в светлината. Вие сте човек, който умее да пише и сте баща. Затова ще ви помоля за следното упражнение да направите един кратък разказ, да ни опишете един щастлив момент, който изживявате с вашето дете. Те са много различни. Аз винаги черпя вдъхновение от живия живот. Нищо в книгите ми не е фикция до безумие, а е напротив преживяно. Най-щастливия ден с моя син, всеки ден с моя син е щастлив, особено когато се усмихва, но си го представям как ставаме всички вкъщи, аз правя закуска, сядаме, закусваме заедно и разбира се, отиваме на кино. Това е наш ритуал с сина ми, където се тъпчеме с пуканки и бомбони, обсъждаме филма. Той винаги е детски, анимационен, така че аз оставям на сина ми Александър да ми го разкаже и да ми го обясни. За мен най-големите моменти на щастие с него, когато го оставям той да ръководи разговора, да определя темите, да задава въпроси и да слуша моите отговори. Така че тези моменти на щастие са на споделяне на времето с него, след което ще направим задължителна разходка, в която отново ще говорим за неговия живот, за съучениците му, приятелите от училище, за музиката, тъй като тя е изключително важна част от неговия живот, а и от моя. И накрая ще се приберем в къщи, да поиграем на Nintendo и да се приспим един друг по леглата. Добре. Поканете ни отново на премиерата. С удоволствие бих искал да поканя всички слушатели на програмата, на премиерата на книгата "Депресията в мен" на 8 ноември от 19 часа в клуб Опера, входа от към улица Георги Раковски, в сградата на операта. Обещавам, че това няма да бъде обичайната премиера на една книга. Напротив, ще говорим за теми, които са важни не само за хора, които страдат от някакви, не само психически, но заболявания, но въобще ще бъде важно събитие за хора, които търсят себе си, каквито все повече има в днешно време, и това не е очудващо. Благодаря за участието в "Графити по въздуха" на Борис Дренков, който ни покани на премиерата на книгата си "Депресията в мен".